След 4 месеца във властта, служебните министри на икономиката и финансите избраха да затворят вратата на временния кабинет и да отворят тази на политиката. Това няма да е по никакъв начин президентска партия. Не можем да кажем, че сме десни по никакъв начин, защото чистото дясно казва бизнеса си е бизнес, не трябва да има правителство. Чистото ляво казва само разпределение. България е една безобразно крадена държава, но тя не е бедна. Новите играчи на политическата сцена все още търсят формата, под която да се изправят срещу своите опоненти. Едно е ясно. Време за регистрация на нова партия няма. Затова търсят мандатоносител. Няма да влеземе в варианти, където някой друг ще така нарежда или проповядва техните стари методи в нещо ново. Условието е едно. Ние знаеме какво трябва да се направи, имаме виждане, доказахме се за 4 месеца, повярвайте ни. Те ще разчитат в тях да повярват нови съмишленици, които също нямат голям парламентарен опит. За техни партньори в пространството вече се завъртяха имената и на други лица от служебния кабинет, а именно Николай Денков и Атанас Пеканов. Погледнете моя отбор в Министерството на икономиката до този момент. Тези хора, част от тях ще бъдат част от промяната. Те до момента, в който бяха министри, не са разговаряли с други поне от нас. За момента не с мен. Новият политически играч, според експертите, не е изненада. Но въпросът остава от кого той ще търси подкрепа. Смятам, че този проект беше замислен, направен, подготвен от президента Радев преди това, с идеята тези хора да успеят да уберат всички луфтове, които са от така наречената десница, градска десница, от една част от БСП. Сигналите, които изпращат тези бъдещи политици със своите политически действия до тук, са по-скоро леви. Кажем, нали? Знаем, че понякога се дава ляв мига, че се завива надясно. В коя политическа посока ще се насочи новият проект, ще стане ясно до дни.